Здравейте! Вие гледате Видео Вера. През октомври сме ви подготвили една специална кампания, насочена към 4 различни държави. В случая България, Австрия, Франция, разбира се, къде без Италия. Те ще бъдат в много голямо разнообразие и в различен ценови диапазон, като може да видите отстъпки от 10 до 18%. Само на Vida.bg. На здраве! Yeah!